Ей, Костепчове, вие сте с Гош Милев и днес ще играем Clash Royale, но с хак. Хора, направих се хак на Clash Royale, много се развълнувах, видях, поиграх малко и просто уникално е. Супер magical често отваряме. В момента искам да ми се падне Мега Кнайт. Тук има легенда. И коя ли е тя? Лава Хаунд. Окей. Другата легенда. Каква ли е тя? Уизард! Тан тан тарадан! Хора, много съм развълнувана, просто направо нямам думи какво да кажа. Просто много ме кефи. Вижте. Пум! Макс, на всичко уникално е. Ме искам да си направя най-новия хак, защото искам да игра някакви чаленджи. Ей, тук, заради това. И за това, хора, не знам как се прави този хак. Просто потърсих там някакви, гледам клипове как правят Clash Royale някакви. Там пиша Clash Royale хак в Google. И изведнъж ми излез някакъв сайт. Натиснах, цъкнах първото. Изведнъж там някакви download, някакви други. И бум! Получи се Clash Royale и то хак. Те е 0 до 12, окей. Аре, пека. То се казва пека. Бас. А, трябва тук. Това не бях го предвидел. Добре, ще играем два пъти в едно и така. И други. Хора, до сега никога не съм мал хак. Просто изведнъж някакви сайтове, някакви такива неща. Ай, за кога да имам нормалната Clash Royale, като мога да имам хак. Там всички карти. Хора, мен много ме кефи. Затова исках да снимам на нея. И бум, взех едната кола. Много е добре за сега. Вермо, драган, вермо. Добре, имам камо. Оп, сори. Съжалявам, хора. Ера по-бръзко. Хора, ако искате, може и вие да си го направите. Пишете там някакви хак на Clash Royale. В YouTube гледате някакви клипове. Как правят хакове на Clash Royale. И там може да направите нещо яко. И вие да имате този хак. Или не този. Може и по-хубав. С най-новата Legendary, всичко ново. Лезам тук. Правим така. Готово. Фарвай, какво сте толкова бавно? Ариде. Ариде, какво сте тук, бе? Хоч направя малко на пауза. И ето хора, пак се върнах. Подобряваме карти.
Отваряме Папа Меджикъл. Бац, някакъв зап. Валкирия. Уизард. Супер клонс, някакъв забравих му името. Легендарката е... Ломбарджак. Другата легендарка е... Мега Кнайтито! Айде, бързо е! Атка Мега Кнайта, кариве. Ето те е Мега... Ето го. Сега с кой да го сменя? След да го сменя Switch? Или не? С Бандит. Ще сложа... Ами Уизарда тук. Ще направя така тук. Аре. Ще е Лумбърджак, ще го сложа на друго място. Ами... Няма без така, къде да остане така. Ми хора, това е. Просто не знам как се случи изведнъж. Право си разглеждам с някакви клипове, някакви хакове, изведнъж бум. За кого да гледаш хак, като можеш ти да имаш хак? И ето е легендарката. Легендарката е... Принц. Цес. Ми хора, този клип ще някъде към 10 и нещо, някакви 10 минути нещо ще направя. Не знам в кой клан да влезна. Не. Аз ще си направя клан. Ще се казва България. Хора, ще направя за малко на пауза и пак ще се върна. И ето хора, пак се върнах. Направих си клавиатурата на български, аз ще си направя. Ще се казва България, ако искате може и вие да влезнете. България заедно. Опс. Ето България заедно. Сега да си го направя на друго. Ми не знам какъв да е. Мисля, че вече знам. Ейто, да. Хора, ако искате България, пишете България заедно. Черепче. Червено и черно. И така. Готово. Що бе? Добре. Ще почна. И хора, ето вече имам клан. Гошо. Пише се Гошо. Акво? Инвити то клан. Не бе. Хора, друг клан. Махи. То тук нещо не стана. Защото искам аз да имам хора, пък това виж не мой. С това ще излезна. Ще си направя друг. Пак ще... Пак ще е България заедно. Топът ще е със светкавица. С черно... Червено и черно. Готово. Е, пак е така ли оставам вече така? Не знам, що е. И това е. Хора, ще изиграя още един път и ще отворя още два честа. Ще ги изиграя още един път и ще отворя два честа. Хора, аз като си направих хака, направо се побърках. Казах, хайде веднага да поиграя малко и да снимам клип. И така е стана направо... Щеква ста. Слизард.
хора, ще ви кажа, не дейте правете никога някакъв това само с legendary дек. Защо така? Има някакви не legendary и бият legendary за това, че слагате някакви други, не само legendary карти. Слагате и други, аз например слагам Baby Dragon, ейто, как се казваш, и това е екзекутор и други. Защото това са хубави карти, аз затова ги ползвам. Фермо Драгън, така. Дек само с Legendary не е много хубав. Бум. Хайде бе. Електро. Ко? Чакай, какво? Майнера бие електровизарта? What the hell, сега разбрах. Извинете ме, хора. Аре. Фърляй го! Фърляй го! Атка. Фърляй го! Атка, бе. Пич. Опса. Хайде, хайде. Биго, биго, биго. Арабско мега кнайт. Мега кнайт с Baby Dragon и Wizard. Electro Wizard. Хайде. Кто? Зит. И това е, хора. Хайде. Уизарда би. Това е. Нула купи. Чуин. Който. А, не искам да го киквам, хора. Може да го кикна. Мата. Еми, това е, хора. Ще отворят този чест и други. Да свършваме клипа, че стана май дълъг. Каква е легендарката? Легендарката е... Сериозно ли бе? Ice Wizard. Хора, изчакайте за малко. Остат тук. Ето тук много бързо влизате. О, хора, съм лидера. Аре, що не мога да влезна да му видя дека? Коя е новата карта? А, голем. Какво аз имам всички карти? Ко? Май има и други, бе. Уау. Кога ги събрах, бе? А, човек, как ви? Трябва да има още карти, нали? Я дай да видя. 78 на 78, да, няма повече. Обаче аз кога ги събрах? Хор, не знам как мога да спечеля този ейто чест тук. Хора, мисля следващия клип да ви покажа как се прави. Мога да опитам. Да. Еми, това е, хора, ако видеото ви е харесало, ако е така, дайте лайк и моля абонирайте за каналът ми. Както Коцито казва, то, кратко, точно и ясно. Ай, чао, довиждане, мерси.